отива на фронта, сина му е току-що роден и написа строението преди да замине. Разбираш, там отива и го убива. Той знае цялата работа, да? На времето патриотичното офицерство, говоря по патриотично офицерство до 40-та година, защото то след това не е патриотично. Да. И той го пее на тази песен и почва да я пее. Той така написа прочутото стихотворение. Сине мой, надежда скъпа моя, радост грижи, грижи в радостта. Може би вика последен ден е тоя, в който те милува твой баща. Аз отивам, вика, за да се не върна, дълг отечествен зовеме в бой. Може би не ще те теб вече прегърна, теб не ще продумам, сине мой. Сине мой, аз тебе благославям, нека Бог закриля теб в света. На теб сал един завет оставям, свят завет на грижовен баща. С него вика расти, възмъжавай, сине, своята надежда ти е той. С него татко ти не ще загине, ще живее вечно в тебе, сине мой. Сине мой, живей със свет. Българин бъди ти сявга скромен, честен в мисли и дела бъди. Вярвай в идеали благородни, с тях закрилен в мирен труд и в бой. Дай живота си за края родни, българин бъди горд, сине мой. Сине мой, надежда скъпа моя, радост грижи, грижи в радостта. Може би последен ден е тоя, в който те милува твой баща. Аз отивам, за да се не върна, дълг отечествен зовеме бой. Може би не ще те вече прегърна, теб не ще продумам, сине мой. И действително, причаталджа от английски кораб го ранява в корема и умира. Стамен Панчев Цагърски. От Орхане, днешния Ботевград. На здраве. Цагърски. На здраве, от Цагърския род. На здраве. Айде, живи здраве. Ева, майстрене. Голяма работа си. На трети, тук ще дойда да пия кафето при тебе на рождения ти ден. На трети в 10 часа, тук ма чакай за кафе. Чакай да видим дали сидим до трети. Да. След като съм ти казал, че на трети